Какво става, хора? Аз съм Жабри и днес ще отваряме пакове на FIFA 15. Надявам се ви хареса. Ще отваряме ето тези два пака. Вече отворих един, но нещо прекъсна. Аз не знам какво стана. Няма значение. Отворих Ракитич. Ще отваряме тези двата пакове, като означава ще почнем с този. Разликата в двата е, че в този ще отворим само играчи. Се отварят само играчи. 3 Rare Gold Player и това ще рече онези по-изкрящите Gold играчи, златните играчи, като тези, които ги виждате тук, Игуейн, Грейван, Меси, Алава, такива, другите са просто обикновени. А тук тези 15 000 разликата е, че ние ще отворим играчи, плюс емблеми, контракти и такива глупости. Така ще започнем с тоя. Нека да видим какво ще ни си падне. Искам да си падне Меси. И Дан Шакири и Коларов. Нямаме късмет, кой знае колко. Шакири иначе е доста добър играч, не е като да не е. Ще го запазим. Този път ще го скипнем и що по дяволите ни се падат такива сребърни. Тук нищо хубаво. Сега ще направим... Тук ще няма правим. Айде, лава, донесем късмет и... По-добре. Уилшър, Бернард и Найнголан. Така, Бернард е добър. Сега ще си ги запазя. Ето ви тук. Те направо да и може би ще отворя още 6 пака и почвам от другите. Много зле. Като цяло нямаме късмет. Обикновено имам късмет с паковете, но може би не всеки път. То не е всеки път. Някакви странни играчи. Никой не ми се падал над 8-5, което ми е изключително странно. Добре. Малко по-добре. Торес, боже мой. Не знам, в момента знаете, че са пуснали ето тези играчи. Не са само къде. Най-добрите от целия турнамент, така че се надявам да ми се падне някой. Ако се падне Меси, просто не знам какво ще стане. Мечта. Нека да видим тук. Усещам, че ще е нещо много добро. Просто го предчувствам. Захер. Така. Нека да видим. И отново едно голямо нищо. Талиска е най-добрият. Трагикомично. Вижте го този. Десанто. Просто трагедия, сам където е бърз. Не Десанто, а Бристол. Така. Айде, поне още малко късмет ни трябва да отворим нещо хубаво. Този път няма да гледам. И отново едно голямо нищо. Котиньо. Боже мой. Просто... Така, ето го и предпоследния пак. Кучето ми лае. Това може би да е късмет. Не, 2,80 дами и господа. Абсолютно трагедия. Абсолютна трагедия. Просто
няма как да е толкова трагично като цяло. Даде ли легенда, но за съжаление не е легенда в играта, защото Роналдиньо си е една чиста легенда, просто се говори. Да, ще ги направят до 200 000 и тогава почвам да я така арчи. Не знам, виждате, като цяло не ми се пада нещо хубаво. Ал Шамрани, той е доста добър, Гафе малко. Корея. То не е винаги, но мисля, че този епизод ще ми се падне нещо просто много добро. Не знам защо така. И ето, че едно нищо много добро, едно нищо. Просто е малко трагично, защото не знам аз, защото е трагично. И предпоследния, да видим, тук може да има някой, боже мой. И сега последния пак такъв, да стане нещо. Да видим. Много силно. И много голямо нищо, дами и господа. Боже мой. О, боже мой. Какъв късмет само. И е време за 15. Пакват от 15к. Още в началото по-добре. Тебес не е чак толкова зле, не е чак толкова добре. Но въпреки това е по-добре от туния скапани пакове, който не ми се падна някой над 8-3. Мертезакер беше най-добрият, трагикомедия. Тебес, окей. Опа. Доста фитнес. По-добре. Така и аз си мисля, че ще е по-добре да видим. Тук. Този няма да го скипвам. Да видим. Чувствам Меси. Меси 8. Фабиан Делф, боже мой. Като цяло това не ми е, знаете, акаунта. Това ми е купения акаунт. С 500к. Така че няма, не ми трябва контакти с такива глупости. Така той ще го скипна. И пепецето. Браво, Пепе, той клас е. Не е като да не е. Но, въпреки това. Сега. Да видим. Бенат. Какво кажа? Добре, окей. Става. Но пак много зле. Още един. Дано да имаме този път късмет. Чувам само, че ще имаме късмет. Боже мой. Какви играчи? Ето го отново. И той ни се падна, просто трагедия. Сигурно имам 100 златни контракта. 4. Тук даже не са контракти. Чай малко, нали трябва 7? 6. Боже мой. Та игра е пяна. Не бива да е толкова трагично. Така, то също ще го скипна. О, боже мой. Колко играчи. Никой от тях не е добър. Нямам смет. Ще отворя един такъв, за да ги заформя. О, боже мой. Сериозно? Сериозно ли? Боже мой. Какви трагични пакове, дами и господа. Просто това е... Не знам, играта си прави гавра с мене. Не знам какво да кажа. Спирам да отварям такива, само 15-ки. Но останаха много пари, 100 000.
Боже мой, рандом, сериозно. И нито един информ, дами и господа. Нито един информ. Просто не знам какво да кажа в такъв случай. Отварям пак след пак и никакъв късмет. О, боже мой. О, боже мой. Това му се вика да нямаш късмет. Не знам. Сега ще видим. Дано да имам нещо. И Данте. И Адебайор. Пак не е толкова зле. Останахме само с 60к, дами и господа. Не знам. Дано да имаме късмет за по-натам. Защото за сега определено нямаме късмет. Не, кой знае какво. Данте, боже мой. На кой му предприятел Данте, но пак на 15 000. И Адебайор същата работа. Трагедия. Въпреки това. Останахме само с 63к. Нека да видим. Меси. И Буфон. Оп! Доста добре. Като цяло, но никой не ми трябва. Да, нека да видим. Тук вече чувствам, че има Меси. Меси, усещам, че има Меси и има Пеперена. Страхотно. Който вече е в Наполи. Пепе, боже мой, какъв съм го пак. Пеперена. Боже мой. Серена. Аз съм пиян. Просто може, защото малко повече ми дойде в емоцията или по-скоро тъгата, че нямам никой. Не може Дарко Савич да ми се пада два пъти. Абе Стефан Савич, какъв Дарко Савич, бе, боже мой. Пил съм ракия. Жозиньо, да, знам името. Даните останаха само малко пакове, т.е. пари за малко пакове. Не знам, дано да имам нещо тук. Мандандал, боже мой, защо? Що ми го причиняваш? И последни два, то се надявам да има вече нещо. Оп! Шваш Тайгер, окей. Не е чак толкова зле, но не е чак толкова добре, защото е ефтин. Боже мой, като видях 8 ми казах. О, боже мой. Но абсолютно нищо. И да последния пак вече да ми даде някакви нещо по-добро. Защото нещата са трагични. Чудесно. Просто чудесно. О, боже. Благодаря ви, хора, че гледахте този клип. Надявам се да ви бил толкова интересен, да ви бил интересен. Но като гледам, то няма какво да ви е интересен, защото отворих най-големите балъци. Тевес, който беше най-добрия. Трагедия. Не знам, след големи шибаняци, това мога да кажа. Ще отворим аз за 400 000 и ще взема един голям. Затова се надявам в следващия епизод, в който правя пак опенинг. Не наистина следващия, но от някой ще да има по-добър късмет, защото този път нямах добър късмет. Благодаря, че ме гледахте. Аз бях Джабри. Следващия епизод не знам на какво ще ми е. Може и да е на GTI, може и да е на Прокоп, може и да е на Коп с някой друг. Всичко зависи от това, какво ми скимне. Благодаря ви за гледането пак. Надявам се да ви е било що годе интересно. Следващото клипче ще бъде най-вероятно утре или други ден. Чао!